Какво засаждаш там, Вики? Цветята. Цветенца? Браво. Маргаритки или? Плодове. Плодове? Да. Банани засяли? Да. Портокалчета? Да. Браво. Циети. Нямам търпение да пораснат си да ядем. Така. Чакай да видим. Бебе дръвче пораснал. Я да го заснемем. Оле, това банана май. Какъв голям банан. Къде го поля? И веднага пораснал. Браво, Вики. Ах, това очинце, бе. Как бързо му растат дърветата. Такава вода. Може, ама какво да сипем? Да, тук. Трябва да напълним някое... Там вземи от моето шишенце, ако искаш. Отвори го и полей дръвчетата. Новата ти камера и... Да, това е новата ми камера. Има нова и... Нова камера си купи, тате. Тате, то малка. Маничка е. Да не взема много място в джоба. Защото ако имаш много неща в джоба, трудно ще караш мотор. Ще пречат. Как е маничка. И падат. И може да падат, да. И ти ги губи. И може да ги изгуби. Пим. Тате. Какво има? Тате, обърка дървата ми. Ето го дървото, бе. Не го видя. Я го полей сега с вода. Тате, има два. Оттам. Оттам да напълни? Да. Добре. И си пися тази. Той имаш вода? Не, тате. В капачето? Да. Добре, айде ела. Внимателно само. Отиди по-близо и там. Може и тук. Айде ела тук. Това много хлани. Айде да напълни си водичка в капачето. Малко мъчичко обаче. Няма нещо, те пият и мръсна вода. Да. Растенията, да? Тамантана по-тенитки. Да. По-куни. По-вкусни ще станат плодовете така. Я да видим сега. Успеем ли да полем дръвчето? Ако не пак напълни, Да. което си пия. Няма да изсипиш. Малко еди. Май взе да пуска листенца зелени. Да. Това се още бъдичко. Още мъничко служи там. Да. Тук ли ще напълниш? И тук там има падат. Тази ти бялото кола е. Кое е бялото? Това е камък. Голям камък. Речен камък. И ето ви. Речен, да. Защото това е рекичка. И камъните в нея са речни камъни. Моретата. Моретата морски камъни. Ако има камъни. Но там рядко има камъни. Там има пясък. Така малко. Браво! Още бъдичко? Още малко ли иска? Да. Добре. Аз си сипа малко много. Няма нищо. Тук ти е дъвчето малко. Тази пади го и. Пазя го. Някаква крава да го. Някоя крава да не го изяде. Да. Ти го настъпи, бе. Ето почти. Не го ли виждаш, бе, малко? Тази е това тъпа. Тук. Не си го настъпила. Малко остане. Така. Ето. Тате. Да. Ето тате. Браво. Хоп. Ще я почистим малко. Я си пи малко водичка в капачето да го измием. От шишенцето. Да, чита. Чиста водичка да измием. Пакова. Давай, сипвай смело. Още давай. Сипвай хубаво. Така. Хоп, готово. Сега ще затворим отгоре капачето.
тате. И сме готови. Тате, аз ще пия червена. Добре, посей още. Айде, аз отивам. Тате, от мен банан. Готово, пораснал вече. Мале, най-вкусният банан бе, Малчо. Браво. И една ябълка май родила. Не, тате. Това е бананово дърво. Давай, тате. Само бананчета. Давай, тате. Добре. Дава той. Добре. Айде, аз отивам да продължавам да бера коприва. Набрали малко. Я да само да получа къде има повече.